Hello guys, and today I'm going to play with my bro Limon TV. Yeah. Come on guys. And you want some bringle tingle? Ahmad beton. Hello. Ahmad motor. Inglês. Não vou pensar. Tenente de чего-то. Нале. Да! Айде просто да влизаме на играта, който... Да влизаме на играта! Чакай, сега аз ще правя видео. Виж? Join the group. Няма. No. Това съм на join. Now you may say I am a FNAF YouTuber. I mean August 8th was like the 12th anniversary of Five Nights at Freddy's. Of course, I know. 2014 Аз да мога... August 8th. Сега направя видео. But I want to play one night, bro. Играя с... май се затвори, да. Остави. Другите мога. Ма ти трябва да направиш видео. Остави, за друг мога, може. Добре. След това какво да играем? О, man, дичи. Пак нали знаят мене? Какво? Бай, бро. То някакъв човек е влезнал. Цял един. Ние същи са. Бах ти, всички бейка се събрали там. Абе, кой се този вашиш, ман? Няма Който да всеки е, път иска с мене? Аз ще правя този път. Ела. Тисни. Абе, някой е влезнал. Ще пък влиза. Искаш ли привет сервер да правим? Ама че... Дай привет сервер. Private server. Okay. I'm just going to skip to the private server, okay? Okay, we just created a private server. Now there's nobody. Now we can enjoy the good time we can do. My brother is created in server. Yeah. Oh. Come on, bro. We have no long day. Yeah. Aram zam zama. Чакай. Не, чакай, там ще танцувам, добре ли? Да, и аз те танцувах. И аз те танцувах, селайтин. Чакай, искаш на играта да танцуваме и хората да ни гледат. Нали правиш видео и да ни гледат? Те ни чуват. Нали? Да. Чакай, ще танцувам пред хората. Така ще правя. Дим. Сега. Окей. Айде, почвай. Ти почнал си. Супер. Чакай, виждат нали мене? Донеси камерата при мен. Виж. Хора, сега ще танцувам за вас и за братовчедото ми. Чакай. Ей, йо! Сега. Малко. За мъничко. Окей, come on. Сега за всички ще танцувам. Тигри, хей! Тигри, Хубаво бяха, нали? Да. Sorry, I didn't want to fart. Малко ми е логин. Къде ми е фен? But I'm gonna blame it on you. Къде ми е пушката? Не знам. Чакай, аз нямам пушка. Искаш да си купуваме? Аз ще си купувам кола. Аз ти купувах. Тум. За 180 или за 140? Салати нямам пари. 100 колко си купил? За 140 ли? Да, за 140. Аз ще си купувам. Вече имам 40. Ти? Аз имам само 15. Аз имам 20.
15 само съм. So. Имам 17, 75 амо. Окей, айде карам. Okay. Бензина трябва да има. Бензин трябва. Опа! Мисмили. Смаля. Айде влез. Чакай. Чакай да си взема. При теб ли съм? Да. Айде! Айде. Let's go, bro. Аз много хубаво карам, хора. Истина да ви кажа. He drives really good. Нещо He ми drives стана like a екран. dumb piece Нещо of... ми стана на екран. Иначе отвътре супер се вижда. Yeah, bro. Че карам хубаво. Иначе, айде с мотори. Искаш ли? Okay, bro. Тук ли да спрем? Виж мотор. Oh, motorcycle. Вземи мотора. Не, там може да е. Това е най-хубавия. Селайте, защо мотор? Това ли? Да. Не знам. О май гад. Айде, ако искаш. Вземи мотор. Аз ще ти чакам. Добре ли? Да паркирам. Аз да намеря някакви неща да вземаме. За парички. И аз да идвам ли? What the fuck is... Ще ти чакам на колата. What the fuck is wrong with me? What the fuck just Нещо happened? стана на колата. Онига го гейха ден. Къде е? Нали снимка? Снимката? Се го едат време. Окей. Ради? Идваш. Иначе, ако бяхме слагали тук, виж, да качихме тук това мотора, Чакай, за това защо не го прави? не мога да се една. Не, чакай, защо просто не вземиме мотора и го слагаме тук? Ама не може. Селайте. Аз това ще карам, помня, сега. Чакай да... Опа! Айде! Let's go, bro. Колко... Има мотор! Още един мотор, ама да оставим ли друг това? Това е ли който карам? Да. Добре. Ето, за какво ли е това? Искаш ли да караме работи? Добре. Иначе хубав мотор, нали? Всички са купили. Аз съм с това мотора. Айде, да сме двама мотор. Как бях? Аз ще ти... Идвам. Аз какво казвам? Okay, we're going, guys! Бай-бай. Аз по-хубаво... Не! Че там има зомби. Ради, почакай ме там. Аз ще се оправя това. Money. Там какво става? Къде? Там? Тук ли? Да. Зомбите. Okay, the fucking camera's broken. I'm coming, homie! I'm freaking... Oh! I'm coming, homie! Hello, zombie. Чакай, ще ги сочка. Зомби не знае какво прави. Мама! Виж мотора, виж на мотора. Виж на мотора. Triple kill! No! Mama, I'm a criminal! Mama, няма мамо. Цигански бебе. О, пари! Мамири.
О, не, чакай, това е друго. Не, мама. Бабки. Иначе тук беше това при мотора, кой знаеш ли? Зомбито беше седал. Селайте, мотора ми се изчупи. Ела сега. Ама как? Виж, там има мотор. Къде? Виж, моята е там. О, и ти имаш нов. Може Не, аз се махнах. Иначе си ми се сплотили. Окей, идвам, бро. Coming, homie! I got you, homie! Тук е ла. Okay, bro. О, не. Not this piece of shit. Oh, get the fuck out. Ant-Man! Alibaba. Логин ми е, ма. In a minute. Мама е пупсик. Мен защо бе? Удук? Умра. Ако мръсте. Аз ще умра. Thank you. Аз Не. ще умра. Но! Тега от къща. Да бягам от къща. Къщата. I got you, homie! Много направо ми пребиха. See, I told you I got you, homie. Кой? Кола или това? Аз да казвам и двете. Да, готини са. Oh, I can change. Come here, you little piece of shit! I got you, homie! Okay, you know I didn't got you. I don't have you, homie. Help! Help me! Целай, ти имаме проблем. О, вече нямаме. Ама мотора ми има проблем. Come on, man! Мама! No! Get out! No one didn't invite you for tea parties. I'm not going to leave you. Това не е бандаж, това е нещо. Не. Не, с това не може да ревайвнеш. Може безплатно, ама селайтин. Мотора ме, виж къде. Виж, селайтин, виж. Мотора ми. Ради, там има мотор, затова ли се притисна? Чакай, твоят къде? Това е моята. И там има мотор. Що се притисна? Виж, там има мотор. Добре. Ето е това. Много ми е малко, съм ролята. Те не е ли това? Добре. Come on, bro. You gotta go. Ела, на тук отвори. Okay. Виж? Сега къде си? Вътре. Защо? Там няма ли? Що за това? Did you come here, my pokey? What the fuck is this? Вземи това пари. Добре, сега ще го взема.
Не трябва да взема. Идвай моето бебче, искам да ги изям. Аз ще карам това. Това е моя. И там има. Виж. Okay, bro. Thank you. I love you. Моята си взема, защото моята при там беше. О, Да, това не е моята. Твоята е отрепил се. трябва да ми ревайвнеш, ама. Така ли? Да. Аз как ще тревали? Безплатно можеш. Така ли? Да. Чакай. Тревали. Видях някакъв бомба. А? Видях някакъв бомба и съм го тиснал и да. Да. Що бомбата си тисна? Не знам. Танко, мен. Може да се ревайваме? Да, безплатно. Карай. Окей. Айде да му дадем. I thought that was candy. Ако аз се гръмна. На бомба и аз теб ще ти ревайв. Аз иначе съм ти ревайвнал преди. Come on, bro. Where are you? О, зад теб. О! Гръмнах се. Къде ще сложим? Аз имам две. Какво? Чакай, това е бандеж. Супер. И аз ще си взема бандеж. Дай ми. Ти си не... бандеж имаш си. Аз имах два бандеча и ти имаш един бандеж. Аз не Мога имам. да си купя. Не, хайде просто. Тук има много. Аз и се чакам на тази къща. Как се намагах аз? Правилно, бе. Аз имам две на... Има още един мотор за някакъв начин. Come here, you little shit! Къде има? А, Къде си? е там, някаква къща. Отпред ли? Аз сега отивам. Не ти виждам. Защото съм много надалече. О, само един! Отивай просто напред. Аз от някъде. Кой ще ти взема? Не, просто отивай напред. Добре. Аз не мога сам да знаеш. Има много зомбита. What the fuck? Oh, let's go, bro! That's why you're the GOAT! God damn it! Who else, bro? Who else, bro? Oh. Искаш ли ти бандеж? Камилието писахше. Аз иначе имам две бандича. Не, вече нямам мамо. Аз имам. Ай! What the fuck? Ай! Ай, карамба! Аз трябва да бягам. Ще ти пасе. С какво? Чакай. Малко да съм надалече, че е зомбично направо. Едното бяга. Бяга. Bro, don't die on me! Сега ще трябва. Don't die. You had a great run, Selatin, but... You had a great one. Умрах аз. Чакай, сега ще пасе. Не, вече не можеш да ми ревайвнеш. Как? Умрах. Ще пробвам. I'm dead. Искаш ли пак да играем? Просто. Или скрипт искаш ли? Това за мен е довършен видеото. Ради! Ради, чакай! Не довърши. Какво стана, знаеш ли? Какво? Ради, поне някакво право!
Il dit donc, mais je semaine moi le bouffe. Le bouffe, What the